Отново ви посрещаме в кухнята на Алхимика. И днес ви предстои вълнуваща среща със света на кулинарното изкуство. Какво включва менюто на една дама от благородническо потекло? Как една акушерка се отдава на оперно пеене? Защо една графиня пристига в България, за да участва в поредица благотворителни инициативи? Вече сме в кухнята заедно с нашия гост, графиня Естер Дьо Помери, както и с шеф Панайотис и доктор Невен Енчев. Здравейте! Добре дошли! Както си казахме в началото, ставаме все повече зад кухненския плод. Май! Така, доктор Енчев, може би от вас да започнем с няколко думички, само да кажете какъв е поводът графиня Дьо Помери да бъде тук ваш гост. Повода графиня Дьо Помери да бъде наш гост е 16 октомври, денят за борба с глада. Заедно раздадахме храна на нуждаещите се. Тази инициатива беше започната преди една година и точно на навършването на една година от основаването на тази наша, осъществяването на тази наша идея, тя дойде да раздадем заедно храната за нуждаещите се. Освен това, ние с графиня Дьо Помери работим много време на тема благотворителност, имаме много инициативи, раздадени са стотици инвалидни столове, помощни средства, болнични легла, дрехи, детски играчки за детски градини, така че винаги има повод да се срещнем с графинята. И използвахме момента и тя да приготви нещо специално за нас. Добре. Шеф Панайотис, кажете ни малко повече за бутер тестото. С какво е по-специфично и различно от бутер тестото? Е едно много ароматно от масло тесто, което когато го печеме, става буква много. Това има три неща. Трябва да имаме много хубаво масло, качество масло, брашно и вода. С това три неща правиме бутер тесто. За да го правиме домашно, да го правиме вкъщи, може да харчиме и половин ден. Има голяма играчка да правиш едно бутер тесто, ама наистина вкус е много различна от някой друг тесто. Играчка, казвате, в смисъл, че иска прекалено много да се умесва? Трябва да го смесиш, после да го правиш като плик, да го оставиш да почива половин час, пак после трябва да го смесиш, пак да го оставиш да почива и това иска много време. За какво е подходящо? Знаем, че бутер тестото се използва както за солени пълнежи, така и с сладки. Да. Може с едно бутер тесто да правим солени тарти, сладки тарти, може да готвим месо с бутер тесто, една риба с бутер тесто. Доколко състрадателен е българския народ? I love more the people from Bulgaria. Because they're more natural, they have a big heart, they're open. In Switzerland, there everybody is like this. And I myself, I'm open. So. Тя каза, че тя харесва български хора, защото те са отворени, с отворено сърце и тя много повече прилича на българите, отколкото на швейцарците, които са малко по-дистанцирани. Добре, да пристъпваме към приготвянето на нашите банички. Okay, you put some jam. Оставаме някакъв вид мармалад или сладко. Също това може да бъде и или марципан, или шоколад. Yeah. Нека да кажем, че това е сладко. В този път използваме сладко от бели черешки, казахте. Yeah. Вие, доктор Енчев, лично от градината на Алхимик. You can take apricot. Може да поставим праскови, кайси, yes. Сливи или каквото пожелаем. Бързо стават тези банички. Да. Колко често се случва? How many time you cook in your kitchen, in the home? Well, a lot. I love to cook. Тя обича да готви. I love to eat and to cook. Обича да яде и да готви. This is jalousie de pomme.
оригиналното име на десерта е Шалузи де Пом. It has to be a little rustical. Трябва да изглежда малко по-поселски. It doesn't have to be like this. Не трябва да е много като направено в някаква фабрика, трябва да се наистина да изглежда като домашно. This you put that the apple don't get brown. Лимона се поставя, за да не излезат ябълките отгоре. И може би да не почерняват, да не покафенеят. Да. Окей. Дайте ми една шпатулка и една чиника, ако обичате. Откъде е научила този десерт и какъв по произход е той, можем ли да кажем? From where coming this dessert? From France or from? It's typically France. I was brought up in the castle we were. Our cook always prepared is this kind of dessert. It comes. This recipe comes from at the castle where I was. Значи тази рецепта произхожда от двореца, в който е на нейната фамилия. Our farmers say prepare this always for the people who are living in the castle. Да, фермерите, които произвеждат ябълките там, са го правили за хората, които живеят в района. You want one more? Yes, of course. Can I try? Yes, please. Okay. It's a teamwork. Да, точно така. Това е работа в екип. Вие произхождате от изключително бедно семейство. You're coming from the family of farmers you say that you know very well the life of the poor people before. Oh yeah. From where coming your the title of de Pommerie? From I was born in a poor family in Switzerland. Тя е родена в бедно швейцарско семейство. Звучи малко for Bulgarian people. I coming from poor Swiss family. It's just a little laughing because we know that in the Swiss are living a lot of billionaires in the world. My father was baker. He made food. He made bread. Нейният баща е бил пекар. And my mother was a nurse and an opera singer. So we were four girls. But at this time we did not had really it was not man not no money. I helped to work at home for food. I went to a farm in the morning to clean there where the pigs are, to clean the ground. And тя ставала рано сутрин във фермата и се занимавала с почистването на плодовете. For 7 years I helped my parents. 7 години тя е помагала на семейството си. And the end of the week I did get as a salary a big bread. И след на седми ден ходила да продава и хлябовете. And then so I learned how to work very early. И много млада тя се е научила как се работи истински. And we could not afford nothing. We just had food at home, that was all. We could not afford anything. На нас стигаха парите толкова, колкото да се нахраним. My clothes I had an aunt and she did send me from the United States for a mission clothes who were already used. Тя заминава, Леля я праща на мисия в Съединените щати. And that's why I never throw something away. You see, when I send you sometimes in the truck clothes, I think always on my time when I was young, I was happy when I got clothes who were already used from somebody else. That's why I had clothes. Когато е била на мисия, тя е участвала в раздаването на дрехи за бедни и всеки път сега, когато тя раздава, тя участва, когато изпраща камиони с такива помощи, тя се връща във времето, когато тя самата е участвала и е била част от тези инициативи. А откъде идва благородничеството? А from where coming your title, the Pommery? I married a count. За един виконт. Count Pommery, and De Pommery. It belongs to the oldest French royal families. От френска благородническа фамилия. Maybe are you interested how I met this man? Сигурно интересно за нас как точно се срещнала с него. I met him hitchhiking in Israel.
Тя го среща в Израел. Да. Контесата е много, много често пътува до Израел. Тя не е еврейка, но е вярваща християнка и това тя винаги казва, че това много е зарежда с положителни емоции и вяра в Бог. И когато я питаме, когато и журналисти задават въпроси, добре, не ви ли е страх, вие пътувате на толкова опасни места, Афганистан, Израел. За какво да ме е страх? Господ ме пази. Майка ви е била медицинска сестра. Антен Обрасингер. And I myself, without wanting, I made the same thing. И тя прави същото. Тя също е акушерка и до вчера, тя каза, аз вчера бях в воденето на едно раждане, където се роди едно дете от бежанците, се роди в нейните ръце и едновременно с това тя подготви пък и пътуването за България и дарението, което направи последно. Разностранна личност, много пластова. А как се случи така, че се запознахте? Нас ни запозна един общ приятел, Яков Джераси. Пак във връзка с едно дарение, което тя искаше да направи за България. Това бяха едни детски играчки, които ние разпределихме в над 20 детски градини. Първото дарение замина за Юруково от детски играчки. Детската градина, в която е детето на взривение на Бургас на летището шофьор на автобуса и там отиде първото дарение за Юруково. И оттам тръгнаха една поредица от дарения за всички, почти всички градове в България, за детски градини. Два тира с играчки. Там се запознахме и вече 7-8 години работим заедно. И това да сложим, а? Да. Добре. Тя казва, че обича изключително много типична българска салата с домати и сирене, защото има едно чудесно сирене. Когато тя яде нашите домати, усеща слънцето в тях, докато когато е там, тя избягва да яде салати, защото салатите имат всичко друго, но не е вкус на зеленчуци. И тя казва, че дори само заради храната може да дойде да живее в България, кой знае. I came 20 years ago the first time to Bulgaria. Преди 20 години тя за първи път дойде в България. And what a difference. Today it is better than any times everywhere I was. Also, when I'm going to a very good restaurant in Switzerland, it is not as good as what we were eating in the restaurants we were together. It's really true. Тя от 20 години в България, с всеки изминал път, когато тя идва тук, тук става все по-добре. И каза, че в Швейцария, а не знам, че в Швейцария, все пак е меката на богатите хора, на банките и би трябвало да има достатъчно високо, но не е виждала такъв добър ресторант, какъвто има тук при нас. It's only very expensive. И каза, in Switzerland. В Швейцария, yeah. Това, което е характерно за ресторант, ти ще са много скъпи. And many people are going to Germany. I live on the border, yes, of Germany. Yeah. And many people, if they want to eat good, they go to Germany. Тя живее на граница, тя живее в Базел, реката Рейн ги дели от Германия и много от швейцарите, които искат да идват наистина да се хранят добре, отиват да се хранят в Германия. We don't have a Bulgarian restaurant in this where is I live. Good idea. That's a good idea. Okay. Нямаме български ресторант, но това е една добра идея. Okay. Добре, ние сме готови. Да. В кухините на немски кухен е сладкиш. Наистина станаха малко по-рустикални, отколкото очаквахме. Но това е наистина нещо естествено, което се цени на Запад. Мисля, че ще стане наистина нещо добро. Добре, отиват към фурната. Нека сега да видим и рецептата за нашия десерт. Доктор Енчев. Десерта се казва Шалюзи дю пом.
18 years ago, I began to help the poor. People, yeah. Преди 18 години аз започнах да помагам на бедните. And as I'm still working in a clinic, I get very often things who are in the clinic, beds, whatever is in the hospital. Аз вече работих в болницата и в Швейцария имат, това са правила, те променят оборудването на всеки 4-5 години във връзка с вътребожно болнични инфекции, имат тяхни стандарти и правила. In my city, people know that I bring equipment to some countries. I have 9 countries which I brought beds, operation equipments, clothes, food. И хората в града постепенно научиха, че тя се занимава с благотворителност и освен оборудване за болниците, тя раздаваше, събираше храна, дрехи и всичко това, което хората в принцип имат нужда. I also brought a lot of toys as I am the ambassador for the eyesight in the Red Cross. So I brought a lot of toys which we got in many countries. I can say tons of toys. Също така тя е известна за това, че събира благотворително, а съответно и раздава детски играчки. Ние преди малко споменахме, че едното от даренията беше 2 тира с детски играчки и тя е абсолютно права, така тонове с детски играчки тя е раздава. I remember I brought also to Jordan, to the Royal Palace, and this Princess Magda, she was bringing to Afghanistan, to Pakistan, and with Queen Rania, they brought the toys to children. And as well, I brought a lot of wheelchairs for children. And I began with 57 wheelchairs, which I brought their children that have no legs. And that was actually the beginning, and they became bigger, bigger, bigger. And, well. Тя е раздала и много помощи в Близки изток, заедно с принцеса Магда. В Йордания, в Пакистан, в Афганистан. Също така и много инвалидни столове за деца, които са пострадали и които са без крака. Доколко, доктор Енчев, нейната фондация на графиня Дьо Помери и качество на живот, в чието лице всъщност виждаме вас, си приличат? И двете фондации работят в помощ на нуждаещите се. Защото светът е свят на неравенството, за съжаление, и няма как да бъде. На базата на различни политически условия, на базата на различни политически режими, на базата на разликите в религиите, дори на базата на различни континенти, ние виждаме огромни разлики. Разлики, които, за съжаление, не виждам как биха могли да има изравняване и да се прикриват. И не е това целта. Нашата цел и на двете фондации е да помагаме на хората в нужда. Ние знаем, че не можем да помогнем на всички. Ние знаем, че това е една кауза, която ще поражда и поражда много допълнителни въпроси. Защо се изпраща помощи там, а не там? Защото винаги ще има хора в нужда. Но ние се опитваме навсякъде да помогнем. С изключение на това, че фондацията на Контесата работи в областта на и благотворително във всички континенти. Фондация Качество на живот за сега се ограничава само в България, защото ние смеем да кажем, че в България има толкова много нуждаещи, че не можем да си помислим да излезем навън. С изключение на случаите, когато помагахме на бежанците в край Любимец, където занесохме отново детски играчки, дрехи, но това беше преди около 2 години. Ние също помагаме и на чужденци, но в тази форма. Фондация Качество на живот работи и по темата независимост на хората с физически недъзи.
И работиме с детска церебрална парализация с увреждания и в тази насока също много силно. Всъщност, глада и бедността ли са най-сериозният проблем на нашето съвремие? И тази болка не изморява ли в един момент? The poor is the best, is the bigger problem in our world. Yeah. Or only it's a different other problems. You mean that only the hungry and the poor is the problem? No. I know many poor people, and that they are not the one who are a problem. Of course, there would be enough to eat for everybody if people would be act more normally. But the biggest problem today is not only the poorness, it's also the people, what the people do. We cannot teach the people to react well, that everybody has enough to eat, but today we have even bigger problems. Да, според нея не само глада е най-големия проблем, защото тя познава много и бедни хора, които не са нещастни. Има много проблеми, които водят до този глад и до бедността, а според нея това е липсата на образование. Нещо, за което и ние в България много говорим. We discuss about this, that the education and it's a very big problem because all of these people have not enough possibilities to educate. It's the education which is the most important because there would be enough for everybody if it would be not everybody would just take. If the people would be educated, they could share. And help each other. Така, ако хората са образовани, те много повече ще си помагат помежду си и тогава и нашата работа ще стане по-лесна, защото ние не можем да бъдем навсякъде. Вие виждате, че наистина образованите нации и благотворителността е много по-застъпена и нуждата от правенето на добро. Какви са съвместните ви проекти от тук насетне между двете фондации? Между двете фондации продължават някои от основните проекти. Това са играчките и дрехите и болничното оборудване. Последното дарение, което направихме, беше на Съюза на инвалидите, стотици инвалидни столове, проходилки, канатки, както им казват, бастуни и други помощни средства. Всичко естествено, играчките. Това е едно от най-благородните неща, което виждаме, когато отидеме с детските играчки в домове и детски домове и в детски градини. Искрената радост на децата. Колкото играчки да има, децата винаги се радват на играчки. Пеят песни. Радват ни се, танцуват. Това наистина е много, много приятно и възнаграждаващо духа. Това ще бъдат основните теми, по които ще работим. И естествено, раздаването на храната на бедните, което ще продължи. Толкова са притеснени, толкова са потиснати. Всеки път, доктор Енчев, другия петък храна ще има ли? Казвам ви, хора, докато съм жив, храна ще има. Който има нужда, те не могат да повярват, че някой им дава храна без да им иска документи, колко са бедни има, защо са бедни има, трябва да доказват някакви доходи. Просто който има нужда, и пак го казвам, възползвам се от възможността, който има нужда да заповяда в петък в 11:30 пред болница Медлайн, ще получи топла храна. И това ще бъде тема също, която ще продължим. За щастие, наистина, добре, че има и добри хора по света, но нашите банички също все още са топли, така че може би е време да ги опитаме. Ухаят чудесно, видът им също. Добре, да опитаме. Е много добър, така че да ги опитаме. Не си? Окей, okay, fine. Много са добри. Много са вкусни, нали? Mm-hmm.
Ми смятам това да бъде да и финалния штрих на днешното предаване, вашето възклицание на удоволствие. Не мога да спра. Ако рецептата ви е харесала, можете да си я приготвите и вие вкъщи, така че побързайте. Наистина баничките са много апетитни. И много лесни за приготвяне. И много лесни за приготвяне, да. Всичко това го има в нашите домове. Ябълки, някакви ядки, конфетюр, сладко и бутер тесто. Да, дори и ако нямате време да си го приготвите сами у дома. Нашата среща предстои и следващата неделя от 11.30, телевизията е DCTV.